с цялото си уважение към младите и хората, които със сигурност не ни харесват, ние не харесваме тях. Всичко е в ръцете на младите. Аз уважавам техния бунт. С цялото си уважение към младите и хората, които със сигурност не ни харесват, ние не харесваме тях. Те все още имат шанс да създадат ново, легитимно, демократично движение. Време е младите хора да осъзнаят историческата си мисия и тежкия път, по който ще предложа заедно да поеме. Ние не харесваме тях, иначе тяхме да сме една партия. Какво едно време беше 5-5? И един от тъксите фронт, толкова си. С уважение към младите и хората, които със сигурност не ни харесват, ние не харесваме.